Изминали са 8000 години от раждането на едно от най-старите селища в Европа, разположено в Южна България. Изследователите твърдят, че Пловдив, който и до ден днешен местните хора наричат Вечния град, е много по-стар от Рим, Атина, Картаген и Константинопол и е съвременник на Троя и Микена. Затова, ако сте страстен пътешественик, ако неуморно търсите изворите на човешката цивилизация и култура, и историята и археологията са вашата страст, то непременно трябва да посетите Пловдив. Един от най-старите живи градове в света ще разкрие на един дъх пред вас тайните на отминали епохи. А първото място за посещение, което ще ви посочат с обич пловдивчани, това е Стария град. Този вечен символ на града, заедно с тепетата, се е превърнал в магнит за туристи от всякакви националности. Видите ли в Стария град тълпа от хора, штракащи с фотоапаратите си, да знаете, че сигурно са достигнали и ахкат от възхищение на разкошната къща Хиндлиян. Тя е една от перлите на архитектурния резерват, а за времето си е била сред най-големите и най-пишно обзаведените къщи в града. Историческите данни, които имаме за къщата на Степан Манук, са много скъдни. И това, което се е получило като композиция с течение на годините, е резултат на работата на много хора, които се занимават с проучването на този въпрос. Къщата е построена през 1835 година от нейният собственик Степан Манук, който е живял тук със своето семейство. Построява я за себе си и за семейството си. 17 век, мисля, че беше. Има едно голямо преселение на християни от Армения към Балканския полуостров. И едно от тези семейства е семейството на Степан Манук, които се установяват окончателно в Пловдив и започват да се занимават с търговия. Степан Манук е бил търговец на жито. По това време най-доходоносната стока, с която може да се търгува в Османската империя. Повечето от житните складове са били разположени по поречието на Марица, тъй като там са минавали, нали, шлеповете, които са превозвали житото към Константинопол. Тук в Стария град или на Трихълмието богатите търговци строят своите къщи. Бизнесът на Степан Манук дотолкова се е разраснал, че достигнал до далечните земи на Индия. Оттам той внасял подправки и основно черен пипер. По тази причина турците му измислили прозвището Хиндиуглу. С времето то се трансформирало в Хиндлиян заради арменския произход на собственика му и от тогава къщата остава с това име. Семейството е било многочислено, доколкото можем да видим от родословното дърво. Двама сина е имал, Таквор е единият от тях, а другият е Манук. Негови наследници има и до ден днешен, те живеят в София. Степан Манук е имал две съпруги, от които е имал 5 или 6 деца. Семейството е живяло на първият етаж, в дясно от входа на къщата е разположен неговия кабинет, където той е посрещал другите търговци, своите партньори. След това се намира детската стая в дясно. В симетричната лява половина се намира спалнята и трапезарията за семейството и банята. Търговецът Степан Манук възлага строежа на семейната си къща на бригада от майстори, които я изграждат за около една година. Основите са от камък, а кирпичените тухли са покрити с три вида замазки. Най-външната е и най-финна, за да може върху нея да бъдат зографисани рисунки според модата от онова време. Фасадата на къщата, а и самите стаи са изпъстрени с майсторски стенописи. Мотивите са най-разнообразни.
гирлянди от растителни и геометрични орнаменти, винетки, натюрморти и пейзажи. Изрисуването на къщата е възложено на двама майстори от черпанската зографска школа – Мока и Мавриди, които за 6 месеца завършват работата си. Къщата е национален паметник на културата, поради своята архитектурно-историческа стойност, тъй като тя представлява симетричната пловдивска къща от 19 век. Построена е на две нива, като съответно броят на стаите в ляво и в дясно е един и същ. Първият етаж се е ползвал от семейството, а вторият етаж е бил представителния, в който Степан Манук е посрещал по-големи търговци или по-големи негови бизнес партньори. Забележително е, че в цялата къща няма нито една рисунка, дори елемент, който да се повтаря. В изографисването на първия етаж, за пръв път при по-сложните мотиви, е използван хартиен шаблон. На втория, по-представителният етаж, всичко е рисувано на ръка. Всяка алафранга има собствен сюжет, който е свързан с страните и градовете, в които Степан Хиндлиян е търгувал. Смята се, че са правени по картички и офорти, които собственикът е купувал по време на своите пътувания. Дървените тавани също са изографисани пишно и приличат на килими, а цветовете са в тон с мебелировката и аксесуарите във всяко помещение. По-масивните мебели са изработвани в България. Това са шкафове, долапи, маси, столове. А вече в местата, които са били отредени за гости, посрещане на гости, мебелите са закупувани специално или от Константинопол, или от Западна Европа. Декорацията на къщата е ненадмината в своето изящество. И според архитектите, това е къщата с най-богат рисунък в стария Пловдив. Първият етаж е изцяло жилищен, а втория е представителен. Горе са помещения, в които са посрещали гости. Значи един от кабинетите е представителния кабинет на Степан Манук, който е обзаведен с мебели с константинополска дърворезба. Едно от най-уникалните за времето си помещения в къщата Хиндлиян, това е банята. Облицована е изцяло с мрамор и гипс. Тя е напълно уникална за мащабите на България. Направена е по ориенталски тертип. Банята се е отоплявала чрез подово отопление. Били са вградени глинени тръби с отвори, по които е циркулирал горещ въздух. Той се е подгрявал от огнището, разположено в кухото пространство между стените на кухнята и на банята. Водата за миене и къпане пък се е топлила в казани. Тъй като тепетата в Пловдив нямат подпочвени води, къщата има собствен кладенец, облицован отвътре с варовик, който служи като филтър. През него се е просмуквала и пречиствала дъждовната вода, която пък после се съхранявала в цистерни. На втория етаж на къщата е разположен изключително ефектен фонтан, изработен от мрамор. Той е разпръсквал розова вода, за да ароматизира въздуха и да създава настроение у обитателите на къщата и техните гости. Фонтанът обаче е само малък детайл от лукса на този дом. И на първия и на втория етаж на къщата централно са разположени огромни помещения, които играят ролята на съвременния хол, но като мащаби, разбира се, нямат нищо общо. Така наречения хайет на втория представителен етаж е с размерите буквално на тристаен апартамент. На тези 90 квадратни метра са разположени уникални мебели. Столовете и тапицираната с кожа гарнитура в стил Бидермайер са изработени от ученици в Пловдивското столарско училище. В отлично състояние и до наши дни е старото немско пиано, около което дамите от фамилията са организирали своите журове. Все още работи и старинния грамофон, който е бил истинско събитие за времето си. За вкуса на търговеца Степан Хиндлиян към лукса и изяществото говори и специалната дървена масичка за пури, върху която стои и гилотина за рязане. Самите собственици са били хора с дух,
не само предприемачески, но и творчески. Те са обичали красивото, явно във всичко. И в подредбата на къщата, и в отглеждането, възпитаването на децата, и създаването на семейството, и в изписването на къщата се е проявил вкуса на стопанина. От 19 век е духа на Западна Европа влиза в България, духа благодарение на който се трансформира и Османската империя, духа благодарение на който започва да се възражда и България. Къща Хиндлиан е декорирана с безброй изящни предмети, които сами по себе си са истинско бижу. Под нос са сребърни чашки, изящна стъклена гарафа за ликьор. В салона на първия етаж пък експонирана масичка с подвижен плод. Когато плотът се изправи, той се превръща в картина, а изображенията са инкрустирани с седев. Извън основната сграда в допълнителни пристройки се намират слугинските помещения, пералнята, кухнята и така наречената мааза. На практика това е избеното помещение или килерът на къщата. Маазата в Хиндлиан е изцяло каменна и е снабдена с множество тайници, тежки врати с метални резета и решетки на прозорците. Градският фолклор разказва, че търговецът Степан Хиндлиан бил толкова богат, че през скрит отвор на тавана провесвал скуки, големи кошници с жълтици. В маазата той съхранявал също стоките, бижутата и златото си, скрити от любопитните очи. От големия двор на къща Хиндлиан може да се влезе в съседната Балабанова къща през така наречения комшулук, който по време на турското робство е бил специално изграждан за връзка между християнските домове. Стопанинът Степан Хиндлиан и фамилията му напуснали къщата си през 1915 година, когато започват турските гонения на арменците. По негова воля имотът е предоставен за убежище на арменски бежанци. В отделни периоди в къщата са живяли до 23 семейства. Заради драматичната история на Хиндлиан, братята Виани я избират за снимките на своя прословут филм «Чифликът на чучулигите», който разказва за арменския геноцид. В годините на социализма къща Хиндлиан е била ползвана за нуждите на жилфонд и във всяка стая е имало настанена бездомна пловдивска фамилия. В сегашния си вид сградата е реставрирана през 70-те години, а от 1974 година е обявена за паметник на културата и е превърната в музейна сбирка. Къща Хиндлиан е едно истинско бижу в колекцията от възрожденски къщи на Стария град. Който и сезон да изберете, за да я посетите, едно е сигурно. Ще ви завладее очарованието на къщата и ще изпитате истинско възхищение, а и мъничко завист към хората, които са имали такъв усет към красивото и са съграждали домовете си с такъв размах и с толкова любов, за да усетим повия от техния живот толкова години по-късно и до днес.